Здравейте, приятели, и добре дошли отново в моят канал. Днес за вас съм приготвила нещо много вкусно, полезно и в същото време лесно за приготвяне, а именно филе от риба пангасиус на фурна. Сочно, ароматно и много апетитно. Няма да губя време, а направо да започваме приготовлението. Първата стъпка, както виждате, е да нарежа лука и морковите, така да е лука и моркова, за да мога после на дъното на тавичката да си направя като канапенце от зеленчуците, върху които ще положа рибката. Виждате как режа лука на общо взето едри шайби. Слагам повече лук, около 5 глави, тъй като той се стопява и придава една допълнителна сочност на нашето ястие. Лукчето е нарязано и преминавам сега с нарязването на моркова. Включих фурната да се загрява на 180 градуса. Сега започвам да подреждам продуктите в тавичката. Така намазах я обилно с мазнина. След което започвам да си подреждам лукчето по дънцето на тавата, като гледам общо взето да има навсякъде хубаво покрито с лукче. Както казахме и по-рано, ще направим едно канапенце, така че рибката изобщо да не докосва дънцето на тавата. Ето, че тавичката се изпълни изцяло с лукчето. А сега започвам да поръсвам с нарязаните на ситно морковчета. Изключително лесна, много вкусна рецепта и много полезна също така. Нискокалорична, подходяща и за хора, които са в някакъв вид диетичен режим. Подреждам си филенцето пангасиус. Вижте какви хубави големи парчета сме взели. Така. Те, разбира се, малко вероятно ще се посмалят. Все пак са били замразени, така че и вероятно ще пуснат доста водичка. Следващата стъпка е да покрия с нарязан на едро чесън. Подредя малко между отделните филенца. Следващата стъпка е да осолим, като, разбира се, аз винаги предпочитам по-умерено да соля, за да не стане прекалено солено, защото винаги може след това да добавим сол, но не и да премахнем. И ще добавя малко черно пиперче. И с това нашата рибка е готова. Изчаквам фурната да загрее. Както казах, съм я пуснала на 180 градуса. Рибката вече е готова. Изглежда чудесно и ухае превъзходно. Отнеми малко повече време, тъй като все пак са доста парченца филета. Така че може би някъде около 1 час престоява в фурната, но вие ще си прецените спрямо вашата доза. Ще я дебнете, тъй като пусна доста водичка, както казах, беше замразена. Това беше днешното ми бързо и лесно предложение. Надявам се, че ви хареса. Благодаря за гледането и ще се радвам да се абонирате за канала ми, ако все още не сте се абонирали, за да ме подкрепите и да продължа да приготвям за вас такива прекрасни, вкусни, лесни рецепти. Желая ви хубав, усмихнат и спокоен ден!